Здравната инспекция в Шумен и този уикенд организира зелен коридор за вакцинация срещу COVID за всички желаещи. Рези за улеснение на всички граждани, които желаят да си поставят ваксини, продължава да организира зелени коридори за свободна вакцинация с всички видове ваксини, които са разрешени в Европейския съюз. За всички, които искат да се имунизират, но през работните дни нямат възможност, ще могат да го направят в събота и неделя от 10 до 16 часа в кабинета на РЗИ на улица Калоян номер 1. Желаещите обаче не са много. Вчера в областта са били поставени 257 дози ваксини. Въпреки че вече всеки има в семейството си заболял и надявам се да няма вече хора, които се съмняват в самото заболяване, но може би и сега с утихването и с намаляване на бройката на заразените, може би по някакъв начин се успокоиха хората. Не е нужно предварително записване. Желаещите трябва само да носят документ за самоличност и медицинска документация, ако са с хронични заболявания.